общности, нали, да водят хората по духовен път, трябва да има предвид, че те в този период от време са доста слаби. В едно общество, което наистина е изключително цинично обърнато само към материалното в живота. И нямаме образци в обществото, които да водят хората по духовен път. Да не говорим за религиозните общности. Би трябвало да има... Всъщност църквата трябва да бъде образец, mm-hmm. как трябва да живее човек. Това, което каза Пламен, е вярно, че ние когато се държим лицемерно, когато не се държим като истински християни, ние фактически хвърляме сянка върху самата църква, без дори да го осъзнаваме понякога. По повод, прощавайте, че прекъсвам, по повод... Бора на Австрия. Продължавам да стрелям периодично царвица и бързо разтворими гранати. Ще бям трубе са, та пиоле. Васка ти лиза. Actual nose part had cracked open, but it was as if it had been chopped off just aft of the cabin, and you could walk. Тази събота Мармалад е пълен Мармалад, заедно с Есил Дюран и Дани. Про, те просто не се забелязва. Ето, примерно, за мен беше скандално дори и това кръщене, което се случи в всеобщо кръщене в Българската православна църква. Да, ама прощавайте, медиите го адмирираха като нещо много позитивно. Именно, ваше мнението, че е скандално кръщенето масовото. Защото всъщност това беше показване колко българина не е наясно с вярата. Сега аз гледах точно какво казваха хората, които кръщават децата си. Да, ама църквата отвори врати за тези кръщенета, нали? Църквата по някакъв начин стана... Даже видяхме на снимки някои митрополити ми. Добре, можеш ли да станеш съучастник на нещо, което ти не приемаш? Не бива. Аз не бих могъл да съдя, тъй като не съм специалист в областта, но очевидно е, че силна и така мотивацията сред редица представители на църквата да отговорят на повелите на времето, тъй като живеем във време, което се управлява от пиар, управлява се от публични образи. И липсата на публични образи означава, че не съществуваш поне в материалния свят. Да, беше точно пиар акция. Така, нека да чуем нашите зрители преди да продължим. Здравейте, в ефир сте. Здравейте. Здравейте. Честит празник на всички ваши гости, на вас, господин Благодоев. Благодаря ви, честит празник на вас. Благодаря ви. Да ви кажа, че проблема е доста голям, тъй като е свързан с целия преход, но най-вече трябва да влезнат да благодарят. А това е много важно, да благодарят на Бога и да се създадат едни навици в хората, да посещават често църквата, както е било по време на царизма, не по време на комунизма, разбирате. И там е големия проблем. С конна полиция, когато пазех Александър Невски, създадаха в хората това настроение. Аз гледах филм, в който участваше господин Минчев и коментираше прехода днес по-рано по БНТ. Тъкмо тези хора с техните внуци, с техните семейства са няколко милиона. И трябва да се замислиме, кои пречиха да влезне вероучение в учебните режими на училищата. Същите тези хора. Има всички предпоставки не радзурите да се завърнат в евротурнирите и то в най-престижния турнир. Сега не... Кажи кой си? В какъв смисъл? Кажи на всички кой си? Историческо наследство. Загадки и мистерии. Нищо не сме пропускали. Името на отбора? Севтополис 3. Навсякъде бяхме комплект. Бензина моето кущо преди. С
И по време на разговора това ни кажеше да задаваме конкретни въпроси. Аксел. Се за главата Найден Найденов. Сякаш не вя... Он с мужиками труси и боится. Let me see you just.